Здравейте на всички, които ме гледате. Аз от NatarkBG. Днес ще снимаме клипове на Minecraft. Мисля... Да, ето аз... Как умрях, вижте. Изгубих си айтемите, целите айтеми. Ой, пак трябва да търся. Да, идвал съм тук. Еми, ще забирам дърво. Кратко видео ще бъде. Не, не, не бъде кратко, дълго ще бъде. Извинете. Ще... Който иска... Наистина... Който иска... Който иска да игра на... Майнкрафт, да си даде скайпа... Да си даде скайпа и да играем... Дайте си скайповете да си играем... да играем някой сервер... Да изтеглим някаква така игричка за всички. Аз нямам много приятели в моя скайп. Те, че можем да поканите. Ще раде да... Какво? Тъпа. Не се слушава да се какво ми. Ще изкача. What the fuck with you? Може някой ден епизод 2 на Флапи и Брът. Мако още е супер, ама няма. Взем с картин това, почвам там. От не намеря хубаво. Знаете, може малко да съм слаб. Но да... А колко нагоре има? Ето къде, ама и това. Това ще бъде от мен, това харесва и че.